кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С китка здравец, хляб и сол, като истински герой. Напълно заслужено, снощи бяха посрещнати децата и ръководителите на Сдружение Млад планинар Петрич, които се завърнаха от участие в 76-тият национален туристически поход по пътя на Ботевата чета. Тези 20 деца бяха единствените представители на община Петрич в родолюбивата проява и тази година. С сърце и силен дух те изминаха 120 км от Козлодуйският бряг до връх Околчица. С песен на уста се върнаха у дома. Толкова много спомени остават в нас след това невероятно преживяване. Наистина пожелавам на всеки българин да отиде там и да усети тези емоции, които ние изпитахме от всичките тези 7 дни. С всяка стъпка усещаш нещо различно, чувството е много силно и наистина трябва да се усети. Като много труд и забавление с приятелите и този и другите лагери. И като едно от най-хубавите преживявания като цяло в тази година. Тази емоция, която ви съпровожда, притъпява ли трудностите, които са по маршрута? Да, тази емоция съвсем го оправдава целият маршрут. Кой ден беше най-труден от всичките сега? Какво? Последния. Какво ще запомниш от този поход? Че всички се забавлявахме. Ръководителят Гергана Сандъкчиева благодари на децата, участници в националния туристически поход по пътя на Ботевата чета, за поведението им през всичките дни, за дисциплината, за голямата отговорност, благодарност и за хората, които и тази година подкрепиха включването на децата в националната проява. И както е казал Ботев, пътят е тежък, но славен. Тежък, 5 дни, 120 км, силно слънце. Пристигаме на лагер, буря, дъжд, гръмотевици. След това става студено. Температурите варираха от 15 до 35 в рамките на едно денонощие. Но те се справиха, защото направиха всичко възможно да бъдат един отбор. Официално Влади Стоилков стана почетен член на Сдружение Млад планинар, защото доказа, че и за първи път по пътя на Ботевата чета можеш да бъдеш безупречен във всяко едно отношение. Дете, което с поглед разбираше какво трябва да прави, дете, което беше в помощ на всеки един, бяха думите на ръководителя Гергана Сандъкчиева. Заместник кметът Нина Попова посрещна децата на Петрич от името на общинското ръководство. Посрещаме ви днес тук с огромна гордост, защото вие бяхте родолюбивите посланици на община Петрич в националния туристически поход по пътя на Ботевата чета. Стоически издържахте и изминахте над 120 км от Козлодуйският бряг до връх Околчица. И доказахте, че расте поколение, което е признателно към делата на нашите герои. Малките планинари от Петрич се завърнаха отново с престижното първо място, връчено от Българския туристически съюз за културно-масова изява в рамките на похода. Ще има промяна в условията за участие в националния туристически поход по пътя на Ботевата чета. Затова започва събирането на дарения за включването на децата от Сдружение Млад планинар и следващата година. Можем да ги подкрепим, за да присъства Петрич в летописа на националния туристически поход. Браво, деца! Слава на героите! Слава! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.